Сред първите неща, които гърците ограничават след избухване на кризата, е излизането си по заведения. В едно от тях в столицата, собственикът Елени Панети сподели пред нашата камера, че загубите от началото на кризата са около 35%. Трудно е днес да оцелееш по време на кризата, но мисля, че ние трябва да опитаме да оцелеем заради нас и нашите деца. От 25 години съм в този бизнес и съм щастлива от това, което правя. Една от причините да оцелее моето заведение е, че компанията майка е голяма и загубите се разпределят. В Атина все по-рядко се виждат пълни заведения, освен ако не са в центъра на града. В момента, в който ние посетихме заведението на Елени, то бе празно. Най-лошото е, че хората нямат пари и те не могат да си позволят да посещават толкова кафенета и ресторанти, колкото биха желали. Съкратили са бюджетите си. Ние всички сме ги съкратили. За нещастие Гърция никога няма да бъде същата, както преди кризата. Виждам хората, те не се смеят, не са щастливи, не изразяват емоциите си. Стоят си вкъщи и гледат телевизия. Причината е лошата икономическа ситуация. Това е. И проблемите с банките, данъците. Не са малко обаче тези, които не са уволнили свои служители заради по-ниските доходи на бизнеса си, заради солидарност към работниците си. Панети също не е уволнявала, но е намалила с час работата на служителите си. Според нея уволнението не е решение и то се явява бумеранг, който се връща.